Варненско хоро. Добруджанска фолклорна област. Размер 9/8, брим 1, 2, 3, 4. С дълъг четвърти дял. В това видео ще покажа 3 варианта. Първият е 4 такта, а останалите по 8. Основно движение. Добруджанските хора се играят с леко приклекнало положение на тялото. Основното движение във варненското хоро се състои от 3 стъпки. Една бавна и 2 по-бързи след нея. Като след първата стъпка във втория дял приклякаме и отделяме свободния крак. И десен, 2, ляв, десен. И 1, 2, 3, 4. Ако след това има още едно основно движение, то ще започне с другия крак. Ляв, 2, десен, ляв. И 1, 2, 3, 4. Другото най-важно във варненското хоро е плитката. Линк към кратко видео с обяснение на движението плитка ще намерите в описанието. Вариант 1. 4 такта. Обърнати сме надясно, леко приклекнали и с ръце леко свети в лактите. Първи такт – едно основно движение в посока надясно. Тръгваме с десен крак. 1, 2, 3, 4. Втори такт – досег с пръстите на левия крак, опънат в коляното в същата посока. Едновременно с досега десният крак прави чукче. 1, 2. Плитка с ляв крак, с която се обръщаме напред. 3, 4. И досег 2, плитка прескок. И 1, 2, 3, 4. Да свържем първите два такта. И 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Трети такт, още веднъж досег и плитка, този път с десния крак и без завъртане. Досег 2, плитка прескок. И 1, 2, 3, 4. Четвърти такт, плитка с ляв крак, с която се обръщаме леко наляво, а ръцете се спускат. 1, 2 и 2 стъпки надясно, като ръцете отново се вдигат. Десен, ляв. И плитка прескок, десен, ляв. И 1, 2, 3, 4. Да свържем вторите два такта. И 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4. А сега да свържем цялото хоро. Вариант 1, 4 такта. И 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4. Вариант 2, 8 такта. Вторият вариант се състои от 8 такта, като често се играят само първите 4. И тук сме обърнати надясно, леко приклекнали и с ръце леко свети в лактите. Две основни движения. Десен, 2, 3, 4, ляв, 2, 3, 4. Обръщаме се напред и правим два пъти досег с опънат десен крак, съответно с лявата част на стъпалото и с дясната. И чукче ляво, чукче дясно. И 1, 2, 3, 4. Две плитки, първо с десен крак, като спускаме ръцете. 1, 2, а след това с ляв, като отново вдигаме ръцете. 3, 4. Да свържем първите 4 такта, две основни движения, два пъти досег и две плитки. И 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4. Основно движение напред вляво. Десен, 2, 3, 4. Основно движение надясно, с тялото обърнато напред, като последната стъпка е кръстосана отзад. Ляв, 2, 3, отзад. И 1, 2, 3, 4. 4 плитки назад, като ръцете се спускат с първите две. 1, 2, 3, 4 и се вдигат със следващите две. 1, 2, 3, 4. Да свържем вторите 4 такта. Две основни движения и 4 плитки. И 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4. А сега да свържем цялото хоро. Вариант 2, 8 такта. И 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3,
4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4. Вариант 3. 8 такта. В третия вариант сме обърнати напред. Пълната версия на урока съдържа още един вариант с 8 такта и всичките 3 варианта изиграни с музика за по-успешно усвояване.